Здравейте, аз съм Шерлок Хекси, както виждате днес играм Гарис от Педовер. И директно слизането, аз съм педо, holy fuck. Искам да ви кажа, че този клип го снимам за втори път, защото аз съм идиот и тъкно когато тръгвам да спирам клипа, гледам, че съм бил с мютнат микрофон през цялото време. И си казах, да фак, защо? Добре, се тая. Картата е Parallax, една от моите любими. Даже ако не ми е любима вече, отдързам аз. Сега, знаете, че предния път имаше едно местенце, дето не успях да се кача, понеже съм некадърно педо. Сега, пичове, ще се опитам. Един. Елате! Загина. Оставя следи, не забравяй. Ще те настигна и ще те опустоша. Няма да си измъкнеш. Ела тука. Мац. Няма да си измъкнеш. Единствен начин да си измъкнеш, ако се качиш пак там. И аз го филма. Ха-ха-ха, настигнах те. Смърт за теб. Смърт за смърта. Ох, тук дето го разчекнах, той е. О, фак, тук го фейлнах. Окей, сега. Предполагам, че знам къде са другите. Аз вече убих тримца. Яко, така. Колко съм убил? Дед, той е рокетпорто и даже това не знам. Да, той съм убил. Така. Има още 8 живи човека. Ще успея ли да ги смачкам? Оу, ела тука. Ей, Рамбо, само няма да ми скачаш. Чули бе, само няма да ми скачаш. Няма да скачаш! Няма! Оооо! Маника умря! Умри, маник! Така... Без мачка... Елата ми тука са! Хиви! Как я скочих заедно с теб в хайпа? Подхлъзнах се! Дем! Ох, много тъпо се подхлъзнах! Fuck you! Отново той е шибан скока, бе. Така, няма ли да мога да го направя по-лесно, ако си сменя пръстите? Те са там повечето. Сега се опитам. Значи... Я. А, то така ставало, бе. По-лесто даже. Не! Само не ми смените картата, защото ще дадете бой. Я да видим сега. Има ли още? 5 убих за сега. Имам още една цяла минута, която ще ми стигне да изнасили още доста хора. Два клипа подете, аз съм педотно. Нямаше да съм, но оля клип се филма, така че... Да, така ми било писано. Да бъда педо. Са нагоре. Опа, лага! Джум! Ела. Мац. Няма да избягаш. Няма да си измъкнеш. Аха, ес! Обърка пътя, ми се струва. Така, 8 човека убих, останаха само 3. Няма да имам време да ги убия и тия другите. Аз си нямам идея къде са. Предполагам се някъде на тук, да е. Фак. 7! 5! Не! Ела тука! Ела, nobody! Nobody, не! Не! Точно пред мен изчезна! Fuck you! Ужас! Добре. Все пак успях да убия цели 8 човека и сега е мой ред да бягам. Това лошо педо. Така, сега трябва да дам газ малко. Стара на косъм и си ядосвам за тази глупост. Ох, чай сега, че педото веднага ще тръгне на тук. И аз трябва да бъда бърз. Да се кача там. А така, качих се. Сега трябва да застанете тук и да седя. О, здрасти.
Пичове, искам да ви запозная с Носбор. Той човек от Чернобил. С първата трансплантирана глава. Виждате, роботизиран е човека. Ще живее вечно. А Ивито, ще му подам патка, за да се качи. Ох. Тук има едно АФК. Като може да го оправим. Така. Той ги започна, бе. Вече уби 4 има. Леле мале. Господин Рашан умря. О, Иви. Ивито се каза смърт. Смърт за Ивито. Леле боже. Горкото момиченце падна. White Shadow, The Defender. Леле. Тие всички хвърлиха боба, бе. Сега какво ще правим? Какво ще правим, Иви? Дай ми съвет, брат. Ти поне оставяш дири, аз не. Така че теб ще ти спипат лесно. О, здрасти отново. Да ви кажа преди малко как скачих, просто дързъшиш, дърз... Ау, фак ю! Рън. Носбор умря. Леле мале, сега е моят ред да умра, май. Газ. Бързо. Ай, скар ми я къла. Леле, перото идва. Аз ще питам да го пресъкам. Пресъках ли го? Не знам дали го пресъках. Yes, baby! Тръгна по него! Аз съм жив. Тук по принцип съм задънен на улица, но той реши да тръгне по него, така че I'm alive! О, да. Добре. Вече мога да вървя спокойно по пътищата. Да видим. Отново трябва да внимавам, бе. Мога да изкочи от всякъде. Откъде изкочи, бе? Защо се проклех? Какво? Аз съм отново педото. Леле мале, аз докато си гледах тела и се оказа, че аз съм отново педото. Как за бога това е възможно? Два пъти подред аз съм педо. Не. Nobody. Той е път с гафи, бро. Предния път не знам дали те обих, този път обаче няма да ти просида. Така. Ей, здрасти, красавице. Ятка, сега ще хвана за дългата коса. Няма да ми се измъкнеш така. Нали знаеш? Айде! И това господин, че умря. Почнах ви. С 10 съм. Fuck you. Мерси, бро. Мерси. Лак ще кажеш. Добре. Лак ще кажеш. Така ще кажеш ти. Едно. Две. Няма да си измъкнеш. Ох, фак. Добре, може да си измъкне. Ще се опитам да не се иде, ама... Малко не ми се вярва. Няма. Еба си фейла. Ти за толкова тъпли ме мислиш. Леле мале. Бай оу. Ау. Садер, убих 7 вече. А не, 7 са живи. Как толкова много са живи, бе? Интересно. Така, тук няма никой. И тук няма никой. Леле мале. Не, там много лошо ме изиграха някои от тях. Сега ще видим и тук какво има. Всеки момент. Ей тук. Хоп. А горе. О, Иви. О, момиченце. Оставяте седи, нали знаете? Добре. Няма да ми избягаш, поне. Ще знам къде си винаги. Това ти беше грешка. Че тръгна на тука. Поне преди имаше начин да си измъкнеш, а вече. Няма. Обречен си. Смърт за теб. Смърт, казах. Айде. Вече съм с 15 кила общо. Леле мале. Правя ли ги, бе? Направо ги подивявам. Така, останаха 5 човека. Сега и толкова няма да останат. Само да ги спипам аз. О, Иви. Направо по тебе тръгвам.
Няма да се измъкнеш. Няма, няма. Гача. Айде. Айде, де. Ма хванахте. Спри. Умри. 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 Защо не иска да умре това? Мяу, бе. Умри, бе. Умри, бе. Добре, аз минавам през него. А, добре. Най-накрая се глътна. Ръм. Няма на къде. Няма да бягаш. Fail of the week. О, фак, това го фейлнах аз. Добре, ами я да видим тук. Аз тук не съм идвал. Останаха само трима живи. Така че... Някой ще се ли е прецаквал да скочи тука? Я да видим. Nope. Damn, не знам обаче, имам 17 скор. Няма никой като мен. То два пъти бях педо нормално. Пък и почти всички ги изтрепах. Тъй че... няма да мога да убия повече за жалост. Еми... Шанс е! И пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здраво ме си да всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И пичове, искам да ви помоля само едно нещо. Предложете някоя интересна игричка долу в коментарите, понеже често казано. Сам не мога да намеря някоя нова. Всичко ми омръзна до някъде. Педото не ми омръзна, спокойно. Ще има от него. И това ще бъде всичко от мен. Бабай!